Да, ще ги върнем в България. Защото знаете ли, една голяма част от нашите сънародници навънка, знаете ли защо са там? Точно преди да дойдете, вие видяхте, че говорих с една наша сънародничка от Канада. Това, което тя ми сподели, е следното нещо. Ние чакаме Възраждане да започне да управлява, за да се приберем обратно в родината. Защото ние на времето заминахме, не защото нямахме работа. Тя казва, аз бях лаборантка, съпруга ми лекар, имахме нормално заплащане. Обаче, вика, съпруга ми го прибиха на улицата мутри и ние нищо не можахме да направим. България няма справедливост. Ние знаем, че ако утре нещо стане с нас, закона няма да ни защити. Ето това е нещо, което ние ще променим. И ще възстановим справедливостта в България, ще преосновем държавата и ще възстановим вярата на българите в собствената ни държава. Защото ние в момента не гледаме на нея като на наша, като на враг. И тя действително е враг. Тази така наречена наша държава, тя ни избива с темпове по 100 000 души на година. Защото тук тя статистиката отчита малко по-малко, 60-80 хиляди, като сложим и скритата емиграция навънка, реално по 100 хиляди души на година намаляваме. Последното ни преброяване отчете, че сме 6 милиона и половина официално сме под 6 вече. Ние толкова бяхме преди Втората световна война, грубо. Умираме, разбирате ли, да кажа така, умираме. Никой ли не го вижда и не го чува това нещо освен нас. Хората, които са в другите политически партии, живеят в техния си собствен свят. За, така, аз като бях в парламента, между другото, честно да ви кажа, понеже в парламента преди да вляза вътре, като народен представител, бях влизал всичко на всичко 5 пъти. Дори туалетната не знае къде се намира там. И когато влязох, останах изумен от начина, по който тези хора вътре, те са си самодостатъчни. Те вярват, че те са венеца на сътворението, над тях е само Господ, нали, както и главният прокурор обича често да казва. Те вярват, че те са елита на българската нация и живеят с мисълта, че всички останали просто не ги заслужават. Един от тях, бивш певец, даже беше изпял нещо в тая посока. Ето защо България, нашата държава, има нужда от възраждане. Ето защо е време за възраждане. Ето защо България има нужда от възраждане. Интересно е обаче, че вие сте против еврозоната. Категорично. Излязаха обаче декларациите на Антикорупционната комисия, от които се видя, че някои от вашите депутати държат сметки в евро. Сериозно? Ми ние сме против златните концесии. Това означава ли, че не трябва да даваме, примерно, на жените си златни хълки? От мед или от цинк трябва да ги правим? Вие сериозно ми питате този въпрос? Да. Ами, аз доколкото знам, са двама души. Единият има ипотечен, не ипотечен кредит, имот, който е закупил в евро, така е оценен. Какво е трябвало да направим? Да кажа, няма да го купя, защото е в евро. Това е абсурдно, разбирате ли? Това е абсурдно, което ми казвате в момента. Ние сме против членство на България в еврозоната. Ние сме против това нашият лев да бъде унищожен. Но чуждите валути са си чужди валути. Отношенията ни с чуждите държави са отношения в чужди държави. Ние сме против американската политика и против нейната доминация в България. Това означава ли, че примерно да кажем, защото цялата, цялата ни външна търговия минава с долари и с евро, че трябва да спрем да търгуваме с долари и с евро, защото сме против. То си има обективни реалности в тази ситуация. Това са инструменти. Разбирате ли? Инструменти. А ние говорим за политика. Политиката казва, че ако ние въведем еврото в България, ще има инфлационна спирала, обезценяване на доходите, обезценяване на спестяванията и смърт на българската икономика. Това ще се случи както стана в съседни държави, като Гърция, примерно, както се случи в други държави, като примерно при Балтийските републики и така нататък и така нататък. Няма някъде, където да не се е въвело еврото и да не се е случило това нещо. Еврото носи изгода единствено само на Германия и французите даже протестират против него. Няма нормален европеец, който аз да съм разговарял, който да ми е казал, че е доволен от еврото. Това е едно съвсем различно от нещата, които вие ме питате. Че двама души от Възраждане, от депутатите, единият си бил купил имот оценен в евро. Той не го е купил в евро, той е оценен в евро. А другия имал някакво спестяване в евро. Той е предприемач. В тази ситуация такива са му били заплащанията. Това е нещо, което не си не мога да разбера, честно ми казвам. Много е несериозно. Говорите за инфлация. Всъщност, какво предлагате да се реши проблемът? Кой проблем? Инфлацията. Каква е магическата пръчка, която може да реши? Няма магическа пръчка.
На първо място трябва да се реши въпрос с доставките на газ. Защото огромният проблем започна от там. На второ място трябва да се реши въпрос с ценовата политика, свързана с определянето на цените на тока. Цялата инфлация в нашата страна е предизвикана от политиката на българското правителство. Тя не е естествена, тя е изкуствена. Нали разбирате? Това е саботаж. Хората, които ни управляваха, извършиха на практика един терористичен акт. 8-месечен непрекъснат терористичен акт. Терористичен акт срещу българската държава, срещу българската икономика, срещу българското здравеопазване, срещу българската здравна система. Какво се сетите още? И точно поради тази причина, ние смятаме, че трябва да се регулират тези политики, защото иначе инфлацията ще продължи да се задълбочава. Как да се регулират? Трябва да имаме договор за доставки за газ поне 10 години напред, както са традиционните договори с Газпром, защото икономиката не търпи стресови ситуации. И това, което бившият ни министър-председател обяснява по най-безобразно инфантилен начин, как бил паркирал два танкера, не знам си къде бил паркирал два танкера, Боже Господи, бил паркирал. Аз само като го повторя това нещо, както и да е. Това, което той казва, това е адски несериозно. Това създава несигурност, това създава усещане за това, че няма пилот в самолета, че не се знае какво се случва. Това създава усещането, че България се управлява от психически нестабилни хора. Трябва да имаме сигурен договор, дългосрочен, 10 годишен, с Газпром. На второ място, трябва да преформулираме начина, по който в момента се определя ценовата политика в областта на производство на ток. Какво се случва? Ефтиният български ток, произвеждан от АЕЦ Козлодуй, заминава на чуждия пазар. Ние в България купуваме скъпия ток от американски централи. Тук е момента да кажа и да подчертая, че ние сме енергийно зависими от Съединените американски щати. 30% от българската електроенергия се произвежда от ТЕЦ Марица Изток 1 и ТЕЦ Марица Изток 3, които са собственост на американски фирми. Ако утре американците решат да спрат работата на ТЕЦ Марица Изток 1 и ТЕЦ Марица Изток 3, България минава на режим на тока. Странно защо никой не говори за това. Непрекъснато ни говорят за газа. Да, добре, факт е, безспорно, зависим. Така е факт. И ще зависим, докато не се намерим собствени газови източници. Между другото, ние имаме възможност да разследваме, да изследваме и то на много високо ниво нашите газови залежи в Черно море, защото румънците откриха на няколко километра от българската икономическа зона в Черно море, в тяхната част от шелфа. Можем да разследваме, можем да изследваме възможността за развитие на газовите, така наречените клетки, които са на дъното на Черно море, газовите клетки, защото там има метанхидратни съединения, които някои изследователи твърдят, аз не съм, разбира се, дълбоко запознат в темата, но някои изследователи твърдят, че това е горивото на бъдещето. А Черно море е един от най-големите резервуари. Естествени резервуари на подобни клетки, на дъното на морето. Така че имаме възможност в една посока, но докато това не се случи, зависими сме от газа. Здравейте, господин Костадинов. Направили сме на нови избори и вие тръгвате с заявка, че ще сте първа политическа сила. Защо сте толкова сигурни, че ще управлявате на есен? Защото България просто няма друг избор. Или Възраждане ще управлява държавата и тя ще продължи да съществува и ще нормализира живота на своите граждани, или просто България ще бъде доунищожена от тези, които го правят вече 33 години. Факти са такива. Добре, казвате, че не виждате партньор, с който да управлявате. Минало ли са вече старите патриотични партии, чиято ниша Възраждане вече изема? Няма такова нещо като стари патриотични и нови патриотични. Има просто български политически организации. Тези, които живееха с мисълта, че представляват българския патриотизъм, и тези, които бяха превърнали патриотизма в една софра, от която се хранеха с мазни пръсти, слава Бог, вече са в историята и са на гробището на българската политика. Друг е въпросът, че някак се заради етикетите, които се слагат в българската политика, някой все още си мисли, че има патриотични организации и разни други. Всички български политически организации трябва да бъдат повече или по-малко патриотични, защото трябва да защитават българския национален интерес. От тази гледна точка ние делим българските партии на два вида. Български национални организации и проекти на Американското посолство или на съответно Турското посолство. С оглед на действията, не на думите, а на действията и делата на българските политически партии и субекти, най-вече в парламента, и да кажем още 2-3, които са извън парламента, но са така по-шумни,
виждаме, че реално една единствена българска политическа организация защитава българския национален интерес и това е Възраждане. Всички други са метастази или на американското, или на турското посолство. Включително и така наречените стари патриотични формации, защото те, докато бяха в управлението, най-яростно защитаваха американските и турските политически интереси в България. Така че нека да не ги наричаме патриоти, защото те утре могат да се нарекат и космонавти. Нали? Няма да ги наричаме космонавски партии. Просто те могат да се наричат каквито си искат, но другият въпрос е каква точно оценка им дава българския избирател, а той вече им е даден.